Едно, снимам. Да, по-чест. Смееш ли се? И ти? Веднага на земята. Взимай кърпата. Гига тежести. Мълчи след това след. Много тежи. Не можа да го хвана. Добре, хора, сега тук ще му бия една инжекция, с която трябва да се живи. Здрасти, бе. Жив ли си? Да, не. Падай на земята. Този умря. Един не умря. Остави. Шия. Гадни хора. Искам да хейтват по света хора. Това го казах и в епизод първи. Искам да я покажа и втория ми дядо. Какво, мамо? Но пък. Притъгахме се. Това не пречи. Не сме хитри. Точно, имаме пак майки. И живеем в мазета. На майките Поне си. аз. И аз. Пак ли пишеш? Не го ли разбра това нещо? Казах, че всички трябва да... Всички, Може ли аз да кажа? всички трябва да пише с краката си. Пак тук. Дръжки ти траката, бе. Дръжки траката. Фани го. Точно така. Точно така. Точно. Ето какво пише. Тук може да го провидим. Лапа. За спомен. Вставай. Не пиш много. Този клип беше направен с съдействието на Радиди. Радиди. И... Звезде. И мистер Готиня. И с участието на Дънера. И Прилепа, който в мен, докато правих клипа Това прилепля. докато правих клипа се порязах. Тук Жестоко. цялата кръв замина. Вятъра. Да, това Замина ми кръвта. Да. Добре, хора. Сега почваме да снимаме блог епизод Втори. с Радиди и мистер Готиня. Искам да поговорим малко за GTA 3, защото мислим да я снимаме на нея и да играем. Така, първо ще питаме Радиди. Значи, може ли да каним гости? Гости може. Гледай към мене. Да, към тебе или към камерата? Значи, гости или... Към камерата. Като каним гости може да предлагат каквито ли ще игри за PlayStation двойка. И да защото носят и ние имаме PlayStation. PlayStation 3 най-много. И ако се абонирате повече за нас и ни плащат за това, ще купим PlayStation 3 и GTA 5 100%. Аз знам, че сега... Да, но сега всички знаете, че GTA 5 е най-популярната игра. Една от популярни. Извинете. А Дънера май прави мускули с възглавница. Добре, сега е време да дадем На господин дума на мистер Готиня. Дами и господа, ние ще снимаме както мистер Радиди и Дънера казаха, че ще снимаме на GTA 3.
Да, все едно на GTA 3, както каза Ради. Хора, аз ще бъда зад камерата, ще ви показвам, ще играя по някое време, ще ви показвам яки работи, например как да имаш повече живот, къде се намират бронежилетки и ще мога да правим по-големи клипове. И ще е така. И със специалното участие на Убиец по пижама. Ама. Ето го убиеца. Не дей на банан. Не, имам. Не му давай банан. Аз имам банан. Не му давай банан. Опа, той ме я. Имаме си мъртъв. Моля ти се, ще снимам, ще правя глъчетка за тебе. Волкове ли снимате? Да, ще участвам. Чакай да го съжи готово. Убиец, кажи нещо за GTA 3, защото ми е Аз играл само GTA 5, но знам, много мисли за нея. За тройката е. Какво мислиш за нея? Супер е, с малко ефект. Заслужава се, но задължително трябва да си вземете PlayStation 3 и да Мисля, убиец побежавам. Мисля да поръчам от Англия. Аз съм генгстър. Мисля да поръчам специална игра, от специален магазин, която е GTA 5 за GTA, аз пък за GTA, за PlayStation 2, дами и господа. Това беше Убиец побежава, нашия специален гост. Убиец побежавам. Ама. Приятни клипове, ама. Че убий някой от мое име. Ето ти го името. Ще убие, брат. Не, моля да се съживеем за още поне 5 минути. Тръгвай се след 5. Имате влог, чао. И това е край на влога ни. И ето. И да не натъкво за... Сега ще ви кажа още нещо. Скоро мислехме преди 2 дена мъчихме да снимаме GTA, но не стана, защото камерата ни, видеокамерата ни нямаше памет и затова не снимахме. Значи чакаме Дъне да се върне от едно място и ще ви кажа какво стане. И нашия съотборник умря. Тъжна работа. И ето го Дънера. Появи се Дънера. Къде отиде мъртвия? Не знам. Убиеца да не го взе. Ето го убиеца! Носи му панелката. Където ми се запази. Да го убия? Не, остави го. Чакай, да знам. Ти си мъртва. Докато се обоиват, аз ще ви говоря за няколко секунди. Не, остави да гледам. Ето и да гледате. Ето, не. Аз се завирам пред бюрото на Дънера. Не бе, спи. Значи, оказвам ви как се бият. Убих го! Той го би. Дънера уби. Убиец по пижама. Край вече няма убиец по пижама. Или Ама. Не знаем. За да го... Не. Мъртъв е. Да го разпираме. Добре, Не, чакай. Ще му пусна любимата му песен, понеже той умря, ще му пусна любимата му песен. Тази песен ще го посветя, че го убих. Random Dancing!
Кой не посещава, когато си сам? Кой вместо нощ ще убива с банана? Боби, от него няма, той е убиец по пижама. Убиец по пижама, убиец по пижама, убиец по пижама, Боби него няма. Роден убиец, идва отдалеч, не използва нож, а лазерен меч. Убиец е зловещ, няма нужда от реклами, носи само маркови пижами. Пижама, убиец по пижама, убиец по пижама, убиец по пижама, по-велик от него няма. Той пази самоличността си в тайна, маската му е меден чайна. Може да те убие и да оцелееш. Убиец, който ще те накара да се знаеш. Време е и аз да порапирам цяла вечер аз яко. Убивам? Не се страхувам, убивам без проблем. Под пижамата си носа сутиен. В тази фракция ще правим секция. Говоря странно, когато съм в ерекция. Изглеждам смешен, всъщност не съм. Убивам хора, дори на сън. Убиец по пижама, убиец по пижама, убиец по пижама, убиец по пижама, по-велик от него няма. Идва цял отдалеч, не използва нож, а лазерен меч. Убиеца зловещ, няма нужда от реклами, носи само маркови пижами. Значително най. Добре, хора. Чао, убиец. Чао. Друг понятен информация. Чекайте книги. О, Ако не махай се. четете самоубийство. Ще четем с радост. Добре, хора, това беше Влог епизод 2. Не забравяйте да се абонирайте. И това беше от нас. Аз тук бях с Радиди, Никити и с мен, не забравяйте. Всъщност не Никити, а Добре, както и да е. Добре, хай, чао, хора.